Здрасти! Днес ще ви покажа една, може би две, даже три, много в различни видеа тиквени рецепти, понеже дойде сезона на тиквата. Без значение дали празнувате Хелоуин, дали не го празнувате, есента си е сезона на тиквата и вече по всички магазини е пълно с всякакви видове тикви. За идните дни съм подготвила едно хокайдо, понеже е много известна тиква, аз пък никога не съм я пробвала и затова ще я пробваме и нея, но тук в момента имам изпечена една цигулка, без захар, без нищо, тъй като ще стане на няколко различни рецепти. Защо е печена, не е варена? По принцип може и да я сварите, най-вероятно ще стане доста по-бързо, но самата тиква поема много от течности, след това става много рядка и кашкава такава, като я пюрирате, което ще направи рецептите, които съм подготвила за днеска, доста трудни да им се постигне консистенцията и също така доста блудкави на вкус. Докато така си запазваме ароматеца за печена тиква. Хоп! И също така не е толкова водна. Трябват ми сега... Аз не съм гений готвач. В общи линии главата ми е взета с хиляди други неща, така че ако си мислите, че помня всички рецепти на изус, много се лъжете. Имам си пищови винаги, моя си кукбук. Така че сега ще гледаме от него, тъй като това е рецепта, който правим само един сезон в годината и не я знам на изус, за разлика от баналните мъфинчета. Така че тук сега ще ни трябва 425 грама тиква. Се подготвим да намерим 425 грама тиква, което след това ще пюрираме. Така. И почваме да се взимаме. И другото, което ще направим с тиквичката, ако въобще остане, е едно прекрасно тиквено лате. Може да бъде и леко веган версия с кокосово мляко и кленов сироп. Не съм сигурна от кой го видях. Българка беше, блогърка, много хубаво ми прозвуча. Ще го намеря и ще го сложа като субтитри отдолу, за да се знае, че не е моя идеята. Хубаво ми прозвуча, но честно казвам, много блудкаво на вкус се получи и не ми хареса тогава. Тази година съм се решила всъщност да го пробвам с нормално мляко и вместо кленов сироп с мед. Може би също с кленов сироп, не знам, но ще гледаме да добием доста по-наситен вкус на тиквата. Но това е в другото видео, в картите, в дескрипшена, в плейлистата, навсякъде. Няма да е сега. Така, махаме тази тиквичка и пускаме фурната да се загрее. На 175-6 градуса. Обикновено се пекат мъфините между 170 и 180 градуса, за да не изгорят и има време да пухнат. Ето 175. Докато фурната ни се загрява, това, което ще направим ние, като начало да си приберем лезничката. Така. Следващото, което ще направим, е да си разбием 4 яйчица с 2 чашки кафява захар. И започваме с яйчицата. По принцип разликата между мъфините и нашето си прекрасно българско кексче е това, че при мъфините абсолютно винаги първо се разбиват мокрите съставки, след това бавно на части към тях се прибавят сухите. Така би следвало да правим и ние с нашия кекс, за да стане по-влажен и въздушен, обаче някакси или нямаме време, или не знам, но 90% от хората, които виждам, бутат всичко наведнъж в купата, пускат миксера. Бързата работа, срам за майстора. Има си неща, особено сладкарството, които трябва да се изпипат, за да станат както трябва. И за мен мъфините са едни от тези неща. Както казахме, разбиваме яйчицата с захарта. Почваме да гледаме вече купата по-надявата. Сега, докато фурната ни се загрява на 175 градуса, аз ще си разбия яйцата с захарта. Тъй като ванилията ми е ванилена захар, ще я сложа сега с разбиването на яйцата. Бавно ще започна да си изсипвам другата
мокра съставка, което е една чаша олио, зехтинче или каквото сте преценили да ползвате като мазнинка. Една чашка. Другото, което ни трябва сега е ето тук да си пасираме тиквичката. 425 грама изпечена, несварена тиквичка. Пак повтарям, в случай, че предишното видео не е станало, защото когато я варим, поема много вода, става много водниста, размива и се вкуса, размива и се аромата и със сигурност прави много по-трудно постигането на правилната консистенция или съотношение течности и сухи съставки. Сега ще го пасираме и се връщаме. Сега ще се прибавим тиквичката към мокрите съставки. Само да не ни падне миксърчето, че както съм опънала кабела, тя е страшно сладка тая цигулка. Другото, което отличава мъфините от нашето си по принцип стандартно българско кексче, е съотношението на мокри и сухи съставки. Освен че се приготвят отделно и се смесват накрая, в мъфинчетата, поне повечето, които съм срещала, да не кажа всичките, съотношението мокри към сухи съставки, мокрите са много повече, отколкото от повечето от нашите традиционно български рецепти за кексчета. Казвам ги тия неща, понеже неведнъж съм питали, няма да цитирам кой и каква е точно разликата между мъфин и кекс, и много хора правят стандартна рецепта за кекс, пъхат я в мъфин формички, наричат го мъфинчета, не са мъфинчета. Разликата е точно толкова голяма, колкото да хванете някой стандартен български балдо, екстра или не знам какъв ориз, да го бутнете във фурната и да го наречете ризото. Точно както има огромна разлика между ризотото и стандартната манджичка с ориз, така има и разлика между кексчето и мъфинчета. Сега пускаме миксера да го разбием пак. Това, което следва, е да добавим сухите съставки. Значи от тук имахме 4 яйца с 2 чаши захар, 1 чаша олио, малко около 1 чайна ложичка ванилия и 425 грама тиква, печена. Не сурова и не варена. Сега тук имаме 2 чаши, както може би виждате. 2 чаши брашно. И в тези 2 чаши брашно сега ще си сложим 2 чайни ложички канела. Тъкмо ще ви се похваля. Я ви се похваля, я не. Ще ви се похваля. С новата придобивка. Сега по време на Amazon Prime деня. Тъй като готвя всъщност повече американски рецепти, може би, където се мерят на лъжички и на чашки, а не на грамажи. А техните лъжички се различават от нашите и си взех едно сетче лъжички. Сега търсиме една чайна лъжичка. Дали ще намерим според вас? Една чайна лъжичка. А кое са милилитри и кое е лъжичката? Не се знае. Може би това е лъжичката. Така, взимаме си чайната лъжичка сега. И това, което ще направим, е да се изпробваме да я ползваме. Трябват ни 2 чайни лъжички канела. Няма да видим, ще се справим. Винаги ми е било интересно, като почнат там големите кулинарни предавания. Колко много излезе ефира. Не ми харесва. Едно. Две. Добре. Фирата си е фира. Ще се научим и да ползваме, бе. Колкото повече, толкова повече. Вземаме чепуха. 2 чайни ложички канелка. Прибираме я. Другото, което ни трябва, е карамфилче. Около 1/4 лъжичка. Я не видим, имаме ли 1/4 лъжичка? 1/8, 1/4 лъжичка. Карамфилче. Изравняваме карамфилчето. Карамфилчето наистина внимавайте да не сложите повече, отколкото трябва, защото е много силна на аромат подправка и не ви трябва просто
просто не ви трябва да ви превзема аромата на мъфинчетата. Така, карамфилче. Наближаваме горе-долу ароматите, които ползваме по Коледа. Така, карамфилче сложихме, канелка сложихме. Трябва да сложим сода. Трябва ни една чайна лъжичка сода и малко сол. Сега със също тази канелена лъжичка ще се върнем да се вземем втората. Оп, една чайна лъжичка сода. И сега ще направя една щипка сол. Хоп! Така и солчица. Мале. Оп, солчица. Така. Сега преди всичко останало ще завършим кочинката. Нали? Bear with me. Пуф! Готово. Изчистихме си. Така, това сега ще го разбъркаме. Ето така, хоп. Да се умеша хубаво. Прекрасно. Има и едни други невероятни тиквени мъфинчета с мед и канела. Те не се получават тези тиквените с крема сирене толкова добре с мед, защото в момента, в който сложите меда, той някакси прави тестото по-тежко и плътно, а на нас ни трябва да го смесим с съвсем друго тесто в момента от крема сирене и просто ни трябва по-лека структура, така че ви препоръчвам тези мъфинчета да не експериментирате, да ги правите с мед. По-натам ще добавя в плейлистата и една рецепта за невероятни мъфинчета също с мед и канелка, ако не искате крема сиренце. В общи линии сезона на тиквите е доста дълъг, така че време за експерименти ще имате бол. И за мъфинчета също. А за фитнес, вие си знаете. Така, сипваме брашенцето. Първо ще го поразбъркаме малко и така да запускаме миксера, да уеме, да не хвъркне, да ни обрашни чушчиците, които бяха главен герой в една рецепта за сладко отлити чушки, може да намерите на канала. Така. Ще направим да си измием бъркалките, защото сега ще трябва да си подготвим и тестото от крема сирене за второто тесто фактически за мъфинчета. Мале всичко маза. Много ме бива да омазвам. Така че ще си вземем една по-голяма опаковка крема сирене. Видим колко стана. 273, ни трябва 226, така че ще махаме сега от него. 234 по-близко от 226. Още по-малко и край. Така. Сега към това крема сиренце трябва да си добавим пудра захар, една чаша, едно яйце и пак малко ванили. Вземем си пудрата захар и се борим да си намерим една чаша, която не е на бучки. Това с купуването на правилната пудра захар ми е изяло главата, да ви кажа. Веднъж, аз понеже купувам всичко на много, т.е. пазарувам един път в месеца, за целия месец поне сухите съставки, не ходим до магазините нон-стоп. Абсолютно винаги имам в резерва, ако нещо случайно ми свърши, брашно, ориз, захар, всичко. И един път отидохме и си купихме пудра захар. Няколко пакета, може би била в комбинация от по 4, от по 6 пакета, не знам. И се оказа, че цялата пудра захар вътре в нея, в плика, е на бучки. Това бяха най-тегавите няколко месеца в живота ми, защото аз не обичам да изхвърлям храна. Категорично против съм изхвърлянето на храна. В общи линии оползотворяваме каквото и да е останало. Тук имаме ни банани, които станат, ако не на бананови мъфини, на бананово кекче или на шейк. Ако ни остане някакво месце, веднага се превръща в супички, в какво ли не. Много съм против изхвърлянето на храна. И съответно не я изхвърлих тази пудра захар, колкото и ефтина да беше. Все пак един пакет захар е много левче, нали? Къде по-лесно би било с песта нервите за 6 лева, но не. Използвах я, но бяха много лимаки. Сега това нещо трябва да го разбием на кремче. Съответно си представяте каква пушилка ще се вдигне. Чупваме си вътре едно яйчице. Ще се възползваме това. Освен яйчицето ни трябва малко ванили и малко сол. Така че веднага, както винаги, слагаме една щипка солчица. Хоп, една щипка.
прекрасно. И ванилийка. Аз съм много дашна с ванилиите. Нека има. Особено в крема сирене тестото, то не е точно тесто, мисли основно сирене, нека да има ванилийка. Да се отличи малко като аромат от аромата на тиквата и канелата, иначе и да има два аромата и два вкуса и две консистенции в мафинчетата. Пускаме миксера да го направим на хубав крем. Не е чипс. Както казах, оползотворявам много неща. В случая кутийката за формичките за мъфините ми се скъса от много години употреба и трябваше нещо, в което да си прибера формичките. И това беше под ръка, така да се каже. Вбираме миксърчето, за да си освободим местенце. И то местенце ни трябва тук под камерката, за да видите процеса на сглобяване на мъфинчетата. Така че, нали? Тук сме. Нашите формички за мъфини. Имам няколко тави, защото установявам, че с една не става работата. Много често, когато извадите едната, трябва да заредите втората, пък те мъфинчетата, за да си останат пухкавки, бухнали, трябва да се поистинат леко в тавата, не да ги извадите веднага. И въобще става една така. Сега, ние няма да зареждаме втората тава, понеже ще миксираме двете смеси. Ако направим втората тава по-отрано, докато се пече първата, рискуваме да се смесят прекалено много. Така. Чайна лъжичка или пък супена да се вземе. Така. Сипваме по една чайна лъжичка във всяко. Както казах, аз не съм професионален готвач. Нито ще ме викнат в черешката на тортата, нито ще ни викнат в Мастершеф, нито ще ни викнат в Hell's Kitchen. Ние готвим, за да си зарадваме децата с нещо вкусно, мъжа с нещо интересно. Любовта на мъжа минава през стомаха. За моя мъж най-вероятно е вярно, защото е най-толерантният и търпелив мъж на планетата. Ние сме. Така. Това, което сега се случва, тези прекрасни мъфинчета, леко, ето така. И размешаме. И пъхаме да се пече на тези 176 градуса за 15 на минутки. 15 до 18 минутки, вие ще ги познаете като са готови. Междувременно можем да се подготвим поне тази смес и после да ни остане само крема сиренцето. Така. Мисля да ви оставя и ще се видим отново, когато мъфинчетата са готови, за да ви покажа крайния резултат. Било то през тази камерка или през другата, че като гледам батерията, няма шанс. Но това е печем 15 минутки, после оставяме, пъхаме следващата тава и го оставите
5 минутки да поистине вътре в самата тавичка, след което вадите върху решетка. Ето ви чист пример за решетка, ако не по Lidl и по другите магазини. Има и такива кръглички, от които имам също. Оставите ги да изсъхнат върху решетката, за да не овлагнат. И това е. Чао, бъде сладко. Сега ще си тестваме мафинчетата. Преди да извадим първата тава. Така. Тестваме ги с клечка за зъби. Трябва да боднем тестото на тиквата. Не където е било крема седмицата, защото то си е по-крема, колкото пълнеш. Гледаме дали е сухо тестото на тиквата. Отваряме. Бодваме, вадиме. Прекрасно! Ето как изглеждат нашите опечени мафинчета. Това е крайният резултат и снимка. Чао!